Здравейте мене, здравейте с Росен с някакви клепо. Здравейте, днес ще се говорим с обърнена внимание на Windows 7 с най-старата пълноценна система от Microsoft. Това е последната детване на компютъра, вече няма актуализации. Това не ви пречи, но може да стане уязвим лесно за вируси, как редови атаки. Вижте го сами. Така. Вижте сега, ето е поддръжката. Имате две попъснати поддръжки. Така иначе поддръжката е изправена. Защита стена. Няма да работва, защото е изправена. Не. Справена. Добре. Ще имаме другото. Справена е, наистина няма поддръжка. Ужасно е. Това е браузъра на Windows. Не, няма да искам. Хайде де. Мишката... ето е къде. Тук пак може да влезете със страниците, тя да напишем нещо течично. Ще пишем само за малко, да видим как работи. И... работи си де. Да, отваря два браузъра. Също е паркатена. Няма поддръжка. Абе, Google Chrome работи повече. То няма и той поддръжка. И Google Chrome не е лош, хора. И Google Chrome добър се. Преди зареждаше повече, но днеска Wi-Fi е малко слаб. Не че от интернета, самата поддръжка вече е спракатена. Ето пак на английски. Винаги е било на български. Кой ще гледам сега? Трябва да ми тупа нещо друго. Така цапати там. Вижте вентилатора как се чува. Защото работи. Бавен е. Къде отворя, бе? Два фронбаса. Два браузъра за един ден. Най-сетне отворя, бе. Какъв е този компютър? Най-сетне отворя браузърите. Нямам как се чува външите. И той е свързан към телевизора. Ето кажа какво става. Той е свързан... Е такъв кабел за картина. Изпълва, хидратира и укрепва. Не пищя. Аз какво трябваше да правя? Забравих. И сега ще пуска към телевизора. Опци. И ето е картината. Ето е звука. Коста тук е.
Защо съм аз? Кой съм аз? Аз ли съм? Ами да, ти си. Това е разписано от теб. Как така? Дай да видя. Това наистина е моят подпис. Спаски, ти знаеш ли, че някой За малко, ще го гледате, може да пуснал го книга за гледате мен? Иван Саков. С моето лице и ми фалшифицира даже и подписа. Има ли ти? И Windows 7 доста си работил клинично. Харесат това видео.